Здравейте хора, в момента виждате мама такова там с някъде си. Съм против BG Gaming и днес ще има анбоксинг на Тонкон. Ако не се махне с капарата му, от крака ми ще влея вътре. Ето е Тонконата, против BG Gaming се показва. Пецела. Защото няма мухи. Ето е Тонконата. Тонконата е Bluetooth. Тонконата си е готина. Да. Чакай. Трябва да отворя. Тонконата е готина, даже свети. Не знам дали ще успеете да я видите на видеото. Чакайте да пълна нещо. Гледай. Това се показва пък чипса. Ето. Ева отвори, бе. После да отвори. Ето я Тонконата. Слагам ви на масата вътре. Вижте колко хубаво свети. Да, перфект матч. Перфект матч. Аре, бе, бега и 100 чипса, не спонсори и заира, бе. Имам перфект. Тонконата свири много хубаво. Това ми показа краставица. Някаква си краставица, чуйте, да седна. Тонконата е от Панагюрище за 12,90. За 12 и нещо беше, не помня колко. Тонконата се зарежда, не съм я зареждал около 4-5 дена и държи. И силничка, не чак толкова, ама силна е. Купена от Панагюрище, от магазин Гум. И казах ви вече колко струва. Това ще е за анбоксинга на Тонконата ми. Ще бъде интересно. Ще снимам за малко един клип, в който да напускат музика. Питайте Петър BG Gaming, аз това е много хубаво. Чао, нашия, не снимай. Не снимай, че още съм гроза да е. Прималко ще се буди. Айде. Петър BG Gaming се изгледа нещо. Но тъпите хората изнервят. Се спил кафето иска. То се побърква нещо. Хора. Чао, след малко качвам и други влог. И другия влог. Окей.